Здрасти, Бокс. Да. Хейтвайте ме за гласа. Някакъв много детски. Пак ще казвате. Добре. Само ви кажа. Ако ви харесват клиповете, аз ще правя такъв турнир, който ще... Как да го кажа... Ще избирам с сайта Random.org, ще избирам кой да снима с мене и да. И така ще има доста епизоди и ще има двама човека, които ще снимат с мене. Трябва да имат скайп, да добавят клипов любими, да дадат един плюс, да пишат коментар, запис или не точно запис. Каквото си реши да е, аз пак ще избера. Дори без запис пак ще избера. Какво да ви кажа друго? И да, тук може да поснимам малко как карам, бе. Виждам, че... Не виждам, бе. Имам нов клип, бе. Моите първи стъпки с хендлинг. Това е с хендлинг, също така къде отих. Там клипът с хендлинга. И тук се пробвах да го снимам, но просто много не го мога и затова. Пълна изолация, ама какво да направим. Ония клип съм го снимал 10 пъти и това беше най-доброто и аз направо избухнах. Какво направя? Не можах да направя повече, по-добър да е. 10 пъти правя и първите ми стъпки с хендлинг. И мисля да продължавам. Сега ще ви демонстрирам малко. Така, това е геймплей само с моето говорене, което е супер смотано, както и да. Хендлинга, добре, ще го пратя, който иска да е, не съм скръмза. И какво да ви кажа друго? О, да, още 5 клипа и ще се сменя името, защото е много смотано и какво се прави? Какво друго ви кажа? Нищо друго да е, само се продължа дрифта и така. И се махам. IP-то, ако го искате, добре, ще го дам. Или ще е допълнителната информация. Да, това е. Къде? Какво да направим? Да, аз съм пълната изолация. Не мога да дрифтя, ма качвам, само с мене методи. Добре, това беше от мен. Хайде, чао!